Ето така става. Ето да ги, човека, защото... да го питаме, защото в момента няма. Да попитаме държавата с какво ни помага през тия години на криза. Как помогна и как за пореден път в момента ще се опитат да ограбят държавния резерв, защото 80 стотинки са го закупили, в момента ще го продават на 2,30 и това с тази стъпка ще се опитат да си попълнат дупката в бюджета. Вярвайте ми, че Лукойл като върне, като отвори врати, отново ще го напълнат резерва, но вече са направили, как да кажа, една печалба генерирали, която ще влезе в бюджет. Поне да кажат какво се случва и как смятат да го направят, а не да крият от хората и да казват ми, ето сега да ползват, след като ползват резерва, който е закупен за 80-90 стотинки, да смъкнат цената на горивото на нива 2,20-2,30. Нека го направят. В противен случай за мен е това, което се случва, е едно целенасочено. Вие ако не си свършите работата за година и 4 месеца, няма ли да бъдете санкционирани? На Ванетанов нищо не са му направили. Нито на Симеон Дянков. Нито на Симеон Дянков. Вие си преценете сами, ако вие не си свършите работата предназначена за преди година или повече, как ще ви накажат вас? В момента те не са наказани, даже народа им ръкопляска, че е затворил Лукойл. Да, адмирираме това, което са направили, че са наказали на нарушителите, но те сами не са свършили тази работа. Те не са направили връзката между НАП и митници. Те искат всички останали да са вързани към НАП, а в действително от НАП и митници проекта продължава да виси. Как ще ги хванем, какви злоупотреби правят? Явно целенасочено се прави това и иска да се скъса нишката, да продължават по един и същи начин да си продължава контрабандата на горива и на абсолютно всичко. Значи те искат Лукойл да се закачи към НАП, обаче митниците не се закачат. Да ги попитаме защо? Защо? И това вече, виждате в коя година влизаме, в трета ще влезнем на тяхното управление, не се свършва. Двата сървъра не могат ли да контактуват, значи Ваня Данов и Симеон Дянков могат си контактуват по телефона, обаче сървърите не могат. Смешно е, смешно. И аз ще зареда за 10 стотинки и приветствам всички хора, които са дошли днес да изразят мнението си. Това от тук нататък нека си бъде граждански протест срещу високите цени на горивата. Нищо не направиха по това. Имаше комисия, която беше свикана да работи точно по този проблем. И те не дадоха никакво решение. Защо не премахнат данъчните облекчения за вносителите от Европейския съюз? Кажете ми, защо трябва да има данъчни складове за хора, които произвеждат в Европа и в случая не могат да вкарват, защото няма такъв режим? Това да махнат всички административни бариери на вносителите в момента. Не да ми конфигурират 420 фирми, които от тях ефективно 3 или 4 вкарват горива. Човек си вкарал преди 10 години една цистерна и го водят вносител. Смехотворно да излезе и да кажа кои са тия 420 фирми, които в момента са ефективни и са действащи. Това е всичко от мене. Просто ми е мъчно да гледам какво се случва с нашата държава. За пореден път се използва целенасочена стъпка, за да може да се отвори държавния резерв. Нали, като е толкова либерален пазара, защо не покрие в момента дупката, която Лукойл отваря? Защо трябва да го пипаме него? Явно по някакъв начин да посегнем и на държавния резерв. Честито, за пореден път нашите управляващи показаха колко силни икономисти са. За пореден път. След като ще ползват държавния резерв, да го пуснат 80 стотинки на това, дето са го закупили. Да видим народа дали няма да е доволен. Да не генерират печалба. Директно му го казвам така. Ако не, да излиза и да казва какво се случва, след като казва, че няма монопол на пазара, защо ще ползваме държавния резерв.